Археолози откриха останки от корабокрушире от търговски кораб край рибарското селище Ченгенескеле. Плавателният съд е привозвал скъпи стъклени и порцеланови сервизи. Резултатите от археологическите изследвания доказват и наличието на потопено в морето антично селище. Това е красивата лагуна до нос Чируза. Разположена е до Ченгенескеле край Бургас, където в древността се е простирало антично селище и пристанище. Заради опасен риф предизвикал множество корабокрушения на дъното там и до днес лежат останките на антични кораби. Един от тях датира от 17 век, а товарът му е ценен. Определено имаме скъпа продукция, но стъклото е само един акцент. На сушата имаме един много интересен обект. Оттам ще излезат също безкрайно много така интересни неща, защото периода 2-ри, 1-ви век или 1-ви век преди Христа, говоря за укрепеното селище на Чируза, е много интересен в исторически план, а същевременно в такива обекти излизат много интересни, скъпи накити, монети. Товарът на търговския кораб е бил скъпа керамика и стъклени предмети с изключително високо качество на изработка за времето си. Според археолозите, вероятно, съдовете са изработени край Венеция или селища по северо-западното Средиземноморие. Едните са колективна находка от стъклени съдове, намерени при риф, в близост до нос Чируза. Всички други находки, каменната щока от каменния щок от котва, амфорите, тази тегла, керамида. Те са намерени под носа, под нос Чируза и свързани с археологически обект, който се намира на носа. Предметите са луксозни за времето си с украса и висококачествена изработка. Те са били предназначени за богати жители на Месамбрия, Анхиало или румънските селища. По данни на учените, голяма част от товара на кораба е бил изваден от иманяри или водолази. Някога те са били много повече. Водолаза, който ни предостави информация за тази находка, разказа, че като деца се гмуркали и си спомняше, че цялото дъно е било покрито, имало е много съдове, цели съдове. Днес от това находище не е останало почти нищо. Община Бургас обяви, че ще закупи всеки върнат артефакт, намерен и съхранен от който и да е гражданин. Всяка находка ще бъде проучена и изложена в регионалния музей в Морския град. Разкопките край нос Чируза ще продължат и през следващия археологически сезон.